Днес в Разград се състоя традиционния лекоатлетически крос освобождение по повод празника на града 28 януари. Кросът е 58-ми поред и в него се включиха около 200 участници в 8 възрастови групи, сред които и много ученици от Разград, Лозница и Самуил. Спортното мероприятие е организирано от Община Разград и Регионалното управление на образованието със съдействието на спортен клуб по лека атлетика Лудогорец и ученическа спортна школа Руси Бухтев. Нека всички ние носим Разград сърцата си с гордост и неизмерима обич, защото Разград, градът ни и хората тук го заслужават. През тези години крос освобождение се провежда традиционно на този толкова значим, емблематичен за разградчани площад. И това е площад Възраждане. Именно през този крос са минали много участници, състезатели, които са оставили следи в община Разград, в нашата страна. На този крос всички ние искаме да положим добри усилия, да проведем нашето състезателно спортно мероприятие и всички заедно вярвам, че ще допринесем този дух на празника на Разград. Бяха обособени три маршрута в зависимост от възрастовата група – 300, 600 и 1100 метра. За юношите и мъжете бяха предвидени по две обиколки на най-дългия маршрут, като общата състезателна дължина за тях бе 2200 метра. На финала всички бяха изморени, но удовлетворени от участието си в кроса. На старата момчета, но днес е 1 януари 2014 година. След като стартират, своевременно да се подготвят, следващата възрастова група, да не ги стартам, и момчетата, които вече са потресето на крос освобождение. Победителите във всяка възрастова група получиха награди за първо, второ и трето място, които им бяха връчени от присъстващите официални лица.